Колко са до тук? 74. Тези са... и ние такива много изхвърляхме. Да. Добре. Ние сме изхвърляли, какво значение имате? Изхвърляли сме, да речем още една. Те са някакви... Добре. На машина колко са ти? Нас не наинтересува. Химкова каза, не наинтересува машина. Вие кой имаме тук? Председателя на районната избирателна комисия в Русе Милена Хинкова е изгледала внимателно записа, като според нея не може да става и дума за изхвърляне на бюлетини, а за разговорна лексика, която членовете на секцията не са съобразили предвид видеозаснемането. Наистина първоначално се получава впечатлението, като че ли се опитват нещо да нагодят, но после се разбира, че в кутията, която е пуснат вод от машинното гласуване, има 3 бюлетини, върху които не е отбелязан или нечетим вота, който е отбелязал избирателя. Съгласно указанията, които получихме от Централната избирателна комисия и които сме разпространили на комисиите и които много пъти му обяснявахме, включително и по телефона в изборната нощ, когато намерят празна бюлетина или такава, на която не може да се прочете вота на избирателя от машината в кутията, тогава трябва да извадят тия бюлетини и да преброят другите, които са действителни и които има отбелязан вод. Тези трите описват в констативен протокол, който после прилагат към протокола си. Такива констативни протоколи имаше доста. Ние ги отчетохме в Централната избирателна комисия. По-нататък в записа се вижда, че единият член на секционната комисия подава тези 3 бюлетини на другия и казва: пази ги, в арената ще ви ги искат. Явно това са тия 3 бюлетини, които предполагам после са съставили и констативния протокол. Днес ЦИК взе решение да наложи санкции на председателите на секции в страната, в които не е имало видеонаблюдение. Във връзка с това поискахме от ЦИК да направят справка при изчислителите по отношение на такива случаи. Сега очакваме да ни изпратят справката, за да знаем в кои секции няма видеонаблюдение и видеоизлъчване, след което следва да проверим на какво се дължи това. И ако наистина това е заради това, че председателя не е пуснал видеото, би следвало да има и санкции, така както предлагат и от Централната избирателна комисия. Става дума за над 60 секции в цялата страна, като глобите, които ще наложат от ЦИК, ще бъдат от 20 до 200 лева.